И здравейте хора, днес ще ви покажа как се прави Swanblock Elevator. Това е модела. Супер елементарен е. Видите, може да е малко тихо, но е 2:30 през вечерта и нашия спът. Значи това са материалите, които са нужни. Първо слагате един лепкав пистън нагоре и Swanblock. Тук слагате един блок, който Swanblock не може да изтърпа. Върху него слагате pressure plate. Слагате две тъста насам, едно насам. И два репитера, които гледат към Swanblock на 4 тика. И сега пробвате. И си работи перфектно. Сега от тук някъде, брои 4 блока нагоре. Слагате пистън нагоре, така нагоре. И един към него. И между тях слагате един Swanblock. На всеки пистън слагате по някакъв блок. На този блок слагате един репитер на 2 тика. И сега от тук вдигате фенсове нагоре. И слагате един pressure plate. И сега го пробвате. И ще ви работи. И работи перфектно. И тук може да правите каквото искате нагоре. Слагате върху Swanblock, нали 4 блока пак. Слагате пистън нагоре. Един към него. Swanblock. Два рандом блока на 2 тика. Тук слагате фенсове пак. И слагате pressure plate. Този фенс тук го махате колкото и горе, тук точно над pressure plate, защото се бъква някакъв път. И си работи перфектно с Йора, но съвсем ще ми лаги. Добре работи, но тук стана този няма да покажа сигурно. Ще покажа на F5. И работи перфектно с Йора, много съм доволен от него. Добре. Нека да не. Това е така една врата, се опитва да направя. Малко се бъдне, в тази врата с DSLR-щето. Врата 6/6. И добре, това беше за клипа. Сега ще ви покажа тещия пака, който се е бъгнал, не знае защо. И добре, довиждане, това от мен.